хиляди лъжи. Вау! Беше страхотна, Буболече. Не си побеждавала толкова бързо. Успяхме. Буболече, има ли нещо? Да успяхме, да. Ей, защо не обиколим още веднъж, за да се уверим, че всичко е наред? О, като допълнителен патрул! Искаш ли да ми кажеш какво става? Не ми се скара, а те нарекох Буболече. Няма нищо, всичко е страхотно. Просто имам още време и не искам да го губим в приказки. Знам перфектното място, на което не се говори. Съгласна съм. О, скъпа, защо не ме обичаш? Изигра ме! Шшт! Казахме без приказки. Това за калинката и кодорака. Не може да продължаваме така. Имам тайни от теб, Роналдо. Спри да ме гледаш с тези мили очи. Добре, ще ти кажа всичко. Имам двоен живот, Роналдо. Шегуваш ли се? Луда ли си? Не му казвай нищо! Може ли по-тихо, миледи? Романтичните комедии са ужасни, знаеш ли защо? Нереални са. В живота на момичето ще му отнеме много време, за да каже на момчето, че го обича. Бла-бла-бла! И как да разбере, че и той я обича? Невъзможно е. И когато реши, че никога няма да бъде с него, бам! Влюбва се в друго момче и всичко е страхотно. Не заеква, държат се за ръце, целуват се и тогава изненада! Тя има тайни, а той пък мрази тайните. Затова се разделят и заживяват завинаги нещастно край. Ето затова романтичните комедии са ужасни. Съжалявам, тръгваме си. Не гледайте романтични комедии. По-добре отидете на героичните 8. Специални ефекти герои спасяват света. Без чувства, без въпроси, никой не говори, защото няма какво да каже. Това е най-забавното. Съжалявам. Слушай, миледи, не разбирам всичко, което казваш и не знам нищо за личния ти живот, но знам как изглежда човек с разбито сърце и... Разбито сърце? Аз? Това изобщо не е вярно! Всичко е наред, даже мисля да поплувам! Хайде на басейн! Ако искаш да говориш с мен за нещо, съм на среща... Трябваше да свалим снимките. А, спрете! Не съм тъжна. И снимките не ме тревожат изобщо. Просто модни снимки на приятели. Обичам модата и приятелите си, така че всичко е наред. Няма проблем, нали? Е, Маринет има проблем. Сърцето ѝ е разбито. Първо, Маринет беше луда по Едриан, но така и не успя да му каже, защото, защото е Маринет и защото той е Едриан. Тогава се появи Лука. Маринет говореше с него, защото е, Лука и започнаха да излизат заедно. Бяха толкова сладки заедно! Да, но все пак се разделиха. Той беше толкова тъжен, когато стана. Но големият проблем е, че Маринет никога не ни каза нищо. Ако Лука не беше казал на Джулека, тя на Роуз, тя на Милейн, тя на Алекс, която каза на мен, най-добрата й приятелка, още нямаше да знам нищо. Вчера, докато бях в туалетната, я чух да плаче. Маринет, да не би да плачеш. Аз да плача? Шегуваш ли се? Много съм щастлива! Нека празнуваме заедно! Много съм щастлива! Защо пази толкова тайни от нас? Щом не казва дори на Аля, явно проблемът е голям. Какво ще правим? Маринет има нужда от приятелска подкрепа. Нека и се обадим и да видим как е. Заешка проверка! Аля! Ами не вдига. Маринете, оставете съобщение! Бип! Здравей, Маринет! Ние сме... Здравей! Обаждаме се да ти кажем, че сме на линия, ако искаш да поговорим. Обади ни се! Обичаме те, прекрати! Трябва да направим нещо! Плъвани тики! Ще се справя! Използвай светещата кутия, за да говориш с приятелите си. За какво? Всичко е наред. Не мислиш ли, че е време да се трансформираш? Не, така ми е по-добре. Ако тъмният мод атакува Париж, ще бъда готова за действие. Да, Тики! Може да има нужда от почивка и да хапне нещо. О, не! Тики! Трансформирай се! Добре ли си, Тики? По-добре от теб, Маринет. Трябва да поговорим.